По време на дискусията в залата бяха направени няколко предложения за изменение и допълнение на заложените в разчетите суми. Общинският съветник Десислава Димитрова поиска увеличение на парите за културни дейности с 5000 лева. Точка 23. Отбелязване на събори в малките населени места в общината. Предвидени са малките населени места, които са до 300 жители, да им се отпуснат по 200 лева. Тук предложението ми е населените места да са 19, 23 точка, 23 ред. Населените места са 19, да се добави село Войница и средствата да бъдат не 200, а 300 лева. В 24 ред, отбелязване на събори в малките населени места в общината, 300 лева за Антимово, Бела Рада, Буковец, Гумотарци, Новоселци, да не ги изреждам. 11 са населените места и предлагам да са по 500 лева, а не по 300. Като едното село се дублира и това е Антимово, предполагам бройката не пада, същата е. В точка 25, отбелязване на събори в малките населени места в общината над 1000 жители, Градец, Покрайна и Дунавци, по 500 лева са предвидени, аз предлагам да са по 1000 лева. Общинският съветник Стефан Ванчев предложи увеличение на субсидията за спорта с 30 000 лева. След многократно дебатиране в комисията по спорт и работа с деца, че парите за субсидиране са недостатъчни, предавам от групата на общински съветници на ГЕРБ сумата да бъде увеличена с 30 000 лева. Това е промяна с 30 000 лева да бъде увеличена. 30 000. Това е промяна в точка 8 от разчета за 2023 година. Благодаря. Това е по точката. 250 са предвидени да станат 280. Общинският съветник Валерий Василев предложи следната промяна в капиталовите разходи за настоящата година. Ремонт, укрепване, обезопасяване и привеждане в подходящ вид за място, на което се намира телеграф Капия. Сумата, която предлагаме, е 15 000 лева, тя по-скоро е за един проект. Съзнавам, че телеграф Капия не е още собственост на общината, но кмета няколко пъти ни е споделял, че се бори да я приберем в нашите активи. Поне тия 15 000 лева да приведем в някакъв нормален вид и някакви проектчета да се направят по-сериозни за по-нататък. Второто, което предлагам, е, предлагаме от нашата група, не е само аз, ремонт на покрива на сградата на речна гара. Там, знаете, не знам, на мен по-често ми се налага да ходя там, в долу пред вратата мазилката е започнала да пада, там е опасно, някой ще пострада, даже трябва да се спре достъп. Водата е пробила до такава степен през горната плоча, че долната плоча и през нея е пробила и там направо мазилката на първи етаж пада. Не знам там как ще даваме обект под наем да се прави ресторант, той тече отсекъде. Значи не може, просто като сравнение го казвам, знам, че примерно тук в общината обекта е по проект, но не може 250 000 лева да се дадат да правим туалетни в общината, а тук предлагаме ни 50 000 лева да се направи покрива на една сграда, която е в центъра на града общинска. В крайна сметка предложението бе прието единодушно, като всичките 24 общински съветници, присъстващи в залата, гласуваха за.